правиле теж робот. Не, машина направи. О, да, добре, добре. Хубаво. Машина направи. Първо треба да изработи непробиваема кутия. Добре, кутия. Да сложи палеца в тази кутия. И да се върне назад във времето. Древния Египет. И да поздрави моя човек, крал Тут. Да, има преди крал Тут, който може да му инфицира палеца на Ханс. Само за да го показваме днес. Добре, тъпо е. Хубаво, може да се върнеш в епохата на динозаврите. Да, динозаврите. Ще нахраниш тиранозавър, но бъди бърза. Когато се върнеш, ще ти организирам блясково парти! Блясабом! Бам-бам-бам! Е? Не чух какво казахте. Стига да е! Да не отказваш ден с партито? Време за издигането на портрета! Мейвис, следва изливането да вървим. Изливането на какво? Това значи, че си в царството на немъртвите от цяла вечност. Когато качват портрета ти по традиция, изливат копъка върху главата ти. Не мисля, че ще съм така, не.